Добри сте! Ето сега давам думата на едно младо момче от Германия. От град Гера! Аплодисменти! Thank you.
група е американски и е много известна в цял свят. Тя се казва О, Сузана. Сузана е именно едно момиче. Един млад кавбой, който няма пари, иска да служи за Сузана и трябва да намери пари. И решава да отиде някъде далеч в планината да търси злато. И песента се пее О, о, Сузана, аз ще замина и ще се върна с много злато и пари. Така звучи О, о, Сузана. Yeah.
нашия школа и училище имате, имате един китарист. Знаете? Sunny.
И децата, като са, видяхте ги на вашите години, момичета. Видяхте ли как свири? Да. Да. Знаете ли как се нарича този инструмент, който се казва? Цигулка. Цигулка. Някой от вас, знаете ли, че може да стане цигула, като не е? Да. Или някой може би ще стане китарист, като съни? Видяхте ли? Ученици и аз съм свирала на цигулка. Да, да, да. 7 години съм свирала на цигулка. Цигулката е много хубав инструмент. Дара да също. Благодаря ви за удоволствието, което ви доставите. Благодаря.